Добро утро на всички! Отново сме в рубриката за успеха и днес ще споделя своя опит относно това кой е един от най-важните фактори, за да може един човек да предвижи напред и себе си и нещата, които иска да прави. А именно възможността да се вземе решение и да се носи отговорност. Защото виждам, че повечето хора са по-склонни да обвинят някой друг или да прехвърлят отговорността на някой друг да я носи вместо тях. И поради тази причина много време се чака, много време се мисли, един човек не може да се предвижи напред. Там, пример, има много хора, които, примерно мъже, които казват: нека жена ми да реши, трябва заедно да решим, защото заедно ще носим решението, ще носим отговорността после от решението. И тук малко виждам, че нещата не се случват. Ще дам пример. Понеже бяхме в една ситуация няколко човека, които сме предприемачи, които сме свикнали да вземаме решения и просто трябваше да се вземе решение, защото навсякъде, за да продължим напред, да направим дадено действие, трябва да се вземе решение. Обаче, когато са много хора, които искат хем да вземат решение, хем те да са ръководителите, някой да ни им казва, хем, от друга страна, да станат нещата както те искат, и от трета страна не искат да носят отговорност за загубата, ако не е станало точно както искат, тогава това, което се получава, е да няма грам мърдане напред или по никакъв начин да не се умеем да предвижим нещата, за които говорим или които искаме да направим напред. И ситуацията беше такава, бяхме няколко човека, аз съм свикнал по-бързо да действам и поканиха ме в тази ситуация. Имаше някои неща, които трябва да станат там, направиха се общи групи, да се говорят, да се обсъждат. Направиха се тези общи групи и имаше някакво питане. Аз за това питане казах по какъв начин трябва да го направим. Или че предложих по-скоро е така да се направи. Те ми казаха: виж, ти си поканен, не е хубаво ти да казваш, примерно друг. И аз казвам: добре. И понеже винаги имам две роли. Или едната ми роля е на човек, който взема решение, или втората роля ми е на човек, който изпълнявам. И ако в която иде от двете роли, аз съм добър. Когато съм решил да гласувам доверие, аз съм решил да гласувам доверие още с присъединяването си в дадената група, значи аз мога и да бъда 100% изпълнител. И стоях, мълчах и казвам, когато се разберат, хората, които са ме поканени. В един момент един човек каза: ела, вика, че имам нужда от помощ. И аз казвам: каква помощ? Ти си носиш отговорността? Вика: не ми я прехвърляй така, не искам аз да нося отговорността. И тогава се вижда, че има нужда да може да се вземе решение. И хората, много важно, да се съобразят с това решение, да изберат своята роля. Или, значи, той има три пътя. Първия път ти вземаш решение и носиш отговорност. Но другите, които са с теб, когато са били в ролята на изпълнители, също трябва да са готови да понесат отговорността от това решение. Второто нещо, може да излезеш от дадената организация или от дадената група, която са събрали за нещо, защото не ти подхожда на вярванията, на мислите и на други неща. И трето, да решиш да бъдеш изпълнител и да се съобразяваш с този, който взема решение, за да може нещата да вървят по-бързо. Общо, групите, в които масово се мъчи от много хора да дойде решението, обикновено нямат мърдане и не тръгват напред. Сега, много хора казват, че когато има взаимно решение,
Тогава има съгласие, това е вярно, хората по-лесно приемат дадени неща и се борят за тях. Но с ясното осъзнаване на ролите, дали ние сме човек, който взема решение, или сме човек, който носи последствията от тези решения и подкрепяме, тогава също ще има много бързо вземане на решение и ще има хора, които са наясно със своята позиция. Няма да обвиняват някой друг за нещата, които се случват или не се случват. И това нещо го наблюдавам всеки ден. Хората, които искат да вземат инвестиционно решение, хората, които искат да направят нещо, те искат хем така, хем така. Хем искат да бъдат уважавани, всички да ги слушат, хем не искат и така на 100% да носят отговорността за решението, което е извън идеалната позиция. И поради тази причина призовавам всички да решите в каква роля сте. Не можете да бъдете и в двете роли едновременно и да разчитате, че човека е в двете роли едновременно. Призовавам ви да вземете решение, да знаете ясно и осъзнато дали вие сте човека, който взема решение, или вие сте човека, който в случая е последовател и изпълнител. И двете роли, когато ги вземете и твърдо ги заявите, тогава знаят се нещата, знаят по какъв начин да се сформират сдруженията. Сдруженията могат да са между мъж и жена в брак, сдруженията могат да са между няколко човека, за да свършат нещо, сдруженията могат да са между голяма организация, сдруженията може да са между държавност и много други неща, но хората трябва да знаят своята роля. Това беше от мен. Желая на всички успешна седмица. Чао!